това видео ще ви покажа как да решите проблема с приложението Crash Dump Sending Utility, което е спряло да работи в Warhammer 40,000 Space Marine 2. Първият метод е да стартирате играта като администратор. Кликнете с десния бутон върху нея, след това изберете Изпълни като администратор. Второ, просто поправете или проверете целостта на файловете на играта. Отидете в Steam, кликнете с десния бутон върху играта, след това изберете проверка на целостта на файловете на играта. Трето, актуализирайте драйвера на вашата видеокарта. Просто отидете на видеокарта, кликнете с десния бутон върху нея и изберете Актуализирай драйвера. Можете също така да проверите за актуализации на Windows или да изключите наслагвания като тези на приложенията Discord и Steam, тъй като те могат да пречат на играта. Освен изброените по-горе методи, можете да инсталирате Visual C++, временно да изключите антивирусната програма или да разрешите Warhammer през защитната стена. Ето така, приятели.